Хора! Здравейте и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Най-после имаме ново DLC и ще го играем. А именно фермерското DLC. Както можем да видим на пръв поглед от трейлера, имаме лами. Това изглежда интересно. Също така, преди да започнем, вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте да шупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, дайте газ и ударете subscribe бутончето. Това, че стигнахме до 500k, не значи, че трябва да спираме. Само напред и нагоре. Да ви напомня, че на 29-ти, освен че имаме премиера на книгата, имаме и 24 часов лайв, в който ще има куп награди. Той ще бъде в този канал и ще започне някъде към 15:00 до 15:00 на следващия ден. Абе, ще бъде смърт за мен. Преди да стигнем обаче до там, имаме да цъкаме House Flipper и още куп игри. А сега да изгледаме и трейлера. Кози, петли! Това изглежда готино. Така. А, това с листата е брутално. Леле, ще режем и дървета. Поливаме. Май ще изкарваме и пари от това нещо. Кото и? Охо! Е, това определено е много готино. Ще мога да си вдигам къстъм постройки. Let's go! От кога го чакам? Имаме и граплинг хук? Мама мия! О, това ще ни улесни с боядисването адски много. Леле. Постарали са се определено. Дори тераси! Трябва да се храня и животните. Ще ги направя много дебели. Имаме и кон. Коня викър, let's go! А така, да поправяме. Оу! Ресторант във ферма. Леле! Ето за това харесвам тази игра. Винаги успява да ме изненада приятно. Те пускат нови DLC-та, а се подготвя и House Flipper 2. Представям си какво ще има пък в нея. Погледнете само колко DLC-та имам. Мама мия. И все още живея в тази така скучна къща. Добре, че отвътре поне е интересна. Охо, то май мога и да си правя фермичка в моята къща. Еми, съжалявам, съм в градска обстановка. Май не е много подходящо. Тази трева трябва да я окуся. Само че днес косих моя трайграс и ми отне 2 часа и нещо, така че няма шанс това да го върша днес. Друг път ще бъде. Я да видим. Охо. Еми, започваме с мисиите, така че да опознаем обстановката и след това ще си купим къща. Я кравата Милка. Саш я сготвим. I can't believe it. When it all started to come together, this happened. Look at the barn, the roof is gone, inside is a mess. And our Molly has vanished. We got her from the Happy Ranch when she was a calf. Доста зле обстановката. Joe's been trying to find her for hours now. I must join him, it may be easier to spot her from my plane. Meanwhile, sort out the barn, please. It'll be one thing less to worry about now. Да, вътре май смърди. Where is Molly? Моля, кравичка, или? Здрасти, чочко! Тук поне няма как да ми пречиш. Я гей, кокошките, дръж! Мале! Айде в кокошарника! Здравей, кокошчице! Моля те погадам. Кучу, кучу! Какво друго мога да направя? Да му дам нещо. Ай, ръфай семки! Това пък какво е? А, предполагам хранилка. Да, да го напълним с храна. Айде, любете! Айде и това да напълним с храна. Като малък са ме гонили петли и ме е страх малко от тия създания. Я да видим, има ли яйца? Ехо! А, то се влиза от другата страна. Давай, Рекси, дъж! Дъж, кокошките! Чайте да не избягат, че ще ми направят проблем после сигурно. Така. А тъй, хубава работа. Няма яйца. Нека ми отворя да влиза въздух.
Ето така. Брадвата все още не е available. Окей. Мога да вляза в къщата, нищо, че нямаме работа тук. А, не, не мога. Демит. Но все пак са се погрижили да направят интериора, което е много добре, защото някоя друга игра не би го направила. Мога да пипам водосточните тръби. Интересно. Ехе, какъв готин офис. Това кравичка ли беше горе? Да! Дали би това там да е моли? Супер, супер. Тук горе имам инструмент. И това мисля, че е граплинг хука. Така. Това мога да го движа. Хо-хо! Това е готино, но малко лагва. Але! Малко радъл, ако може. А така. Взимам го. И вече мога да се чарджвам. Много готино. Нека поправим това. Чук-чук. Айде и тука. Абе, постарали са се. И то много добре. Как да си го извадя с спайдърменския инструмент? Така. Спайдърмен, спайдърмен. Получих ачивмент. То пак тук няма какво да се оправя. Добре. Надявам се да няма фол демидж. Хвърлям се, няма. И влизаме в обора. Въй! Тука е ужасно. Малко куца май оптимизацията, защото ми дропва FPS. Който не трябва да става. Но няма значение така. Аз само трябва да го боцкам ли? Да, и той изчезва. Еми, извънземните го взели. А защо с такова не с лопата? Смърди. Събираме и тези отломки. Това също сега май няма да го правим ресторанта, просто ще го реставрираме. Има втори етаж, има и огромни паяжини, на които човек може да се обеси. Тези ще ги преподредим. Така, плащам те. Направили са много странни комбинации за въртене с точката. Тук. Добре, намалих съвсем лекичко настройките. И сега вървим много по-добре. Че аз бях надупчил всичко на макс. То да фореста ми върви с 30-40 FPS, ама там положението е паприкаш. Прозорците. Доста satisfying. Тук дори имаме повече такива. Това ето в този ъгъл. Тук ще трябва да избиваме стена. Добре, това няма да го мърдам. Тази стена обаче... по-скоро само прозорец. Да. Я да изберем същият цвят. Да, сега ела го оцели. Те са добавили 1 милион. Различни цветове. Значи това трябва да бъде чисто бяло май. По-бяло дори от това, обаче не виждам. О, боже, кога ще направя така, че да мога да си цъкам този прозорец и да купя същият? Еми, да се надяваме, че този... Дали има значение къде ще го сложа? Тук стана. Зачете ми го. Цветовете не са едно към едно. Еми сорка. Добавили са твърде голям избор вече. И търсенето на един цвят ще отнеме наистина много време. А не искам да го губя за такива работи. Особено когато е за мисия, не е, нали, за моя къща.
Давайте да изчистим набързо и тези. Още такива глупости. Ай, боцни го, бе! Някои неща са ги направили малко странно, но както и да е. Карат ме да продавам. Добре. Тези инструменти не мога. Тези тук. Пиши ми, че не съм изчистил навсякъде. Ами... То да беше малко мръсотията, щеш да е хубаво. А! Ох, помислих си, че кокошките са излязли. Бре! Входната врата трябва да бъде сменена. Окей. Това няма да бъде в никакъв случай в бяло, защото е външно. Къде е моето любимо дърво? Ето го! О, да! И ето... Мама мия! Цък! Така. Това не трябва ли да бъде продадено? А, добре! Че се стакнаха две врати. А, всъщност... Абе, добре, добре. Добре си пасва. Тук нямам нищо за вършене отвън. Имаме нещо за... да, още един прозорец. Ох! Сега и той ще бъде различен цвят, нали? Как да го оцеля с долното? Ще го направя като входната врата. Ето така. Само че искам да продам и този. И мога ли? То не ми дава сега да го купя. Исках да го направя същия просто. О, как го оцелих отдолу. Много добър. А така. Аз съм строител Спайдърмен. И тук вече трябва да купуваме. Първо да сменим пода. С ето този. Оу. Стана доста по-уютно. Имаме да направим две прегради. В аш цвета, разбира се. Моля. А как мога да го разтегна? Аха. Чакайте, че още... ми е малко странничко. Така... тук едно... ето така. Той що стана така, бе? Нямам никаква представа. Окей! Карат ми по принцип и вратички да слагам, ама аз не виждам смисъл. Освен ако тук вътре няма някакви животни. Така, ключ до входната врата, ето тук. То не че има лампи, де, надявам се да ми дадат да сложа. Яп. Само че на стените. Тук една, тук. И ще се опитам да ги направя симетрични от тази страна. Добре. Еми стана работата, май. Я да видя. Светят. Не трябва да купувам повече. От тук нещо по-тъмно. Че това ще се цапа. Хранилка е все пак май.
Оставям го от вътрешната... Не, всъщност... Ето, тук ще бъде поставено. И... Ох, то пък не мога да сложа... А, what? Я чакайте малко. Хрумна ми идея. Ето така. Слагаме вратичка тук. И храната ще се пълни от сам, без да се налага да се влиза. Нека напълним. Това като гледам, ай за коне. Дано ме накарат да купя животното, за да видя какво е. Отиваме за вода, като отново ще бъдат поставени от, от тази страна. Работим умно. Това е легло за животното. Каквото и да е то. Еми ето тази цялата част. Ето така. Легла навсякъде. Въпреки че изглежда като мръсотия. Слагаме кофи. Ето тук. И една количка. Може дори да бъде вдигната. Ето така да пести място. И сме напълно готови с нашата мисия, не? Всъщност не сме. Имаме да правим неща и горе. Да. Да вземем такива. Нека наредим малко. И от това да има запаси. Айде и от другата страна. Да, знам, че бюджета ми свършва, не бой се. И не съм изчистил буклука. Къде има буклук? Мразя нещо да не е завършено на 100%, ей! Някой прозорец съм изпуснал най-вероятно. И... неп! What? И на мапа не ми показва. Еми, живи и здрави. Но като гледаме за кравите, а не за коне. Няма коне тук. Гледайте са. Последвай ме, Милка! Айде! Идвай! Новият ти дом! Ще вкараме кравата вътре! Или поне ще се опитам да я вкарам вътре. Ще влезеш ли през това? Леле, милото куче и то влезе. Влезе кравата. Добре. Айде. Може да спреш да ме преседваш. Дай да ти изцеда млякото. А така, калектвам. Да ти дам малко захапване. Заповядай то с морков. Изръфай го. И сега да те погаля, че си добра крава. А така. Още много мляко да даваш. Айде, Рекси, да си ходим. За малко да ми убиеш кучето, бе. Другата крава, някой друг да я вкара. И той е от тази мисия. Да завършваме. Разликата. Дори и кравата е там. Няма кой знае колко много разлика. Е, покрива е поправен. За ремонти на покриви
Обадете се! И нека видим сега какво ни се отключи. Защото помните, че имаше едно нещо, което беше заключено. Ооо, отключил ми се нов инструмент. Architect Tool. Добре. И мутичка. Нещо, което... Оу май гад! Което се отворило с животните. Мога да си купя жива крава за 500 долара. И имаме дори различни модели. По-скъпи и по-евтини. Добре. Кон за 3000, ти нормален ли си? Никакъв шанс. Прасе! Хо! Си купил домашно прасенце. Бебе! А, това е много сладко. Овце! Алпака! И козички. Добре, добре. Интересно. Отключиха ми се и две нови къщи за работа. Едната е тази и става дума за коне. А тук... Тук не споменават. Добре. Но след това ще имаме тази. И ето тази постройка май. Да оправяме. Охо, той му е и още насам. Май. Да. Тук има, тук има. Абе... Ще има какво да вършим. Жалко, че няма на... О! И на свободния пазар се отвори къщата, която ремонтирах. Което значи, че... Това, което оправим, след това можем да го купим. Еми ще си изберем някоя готина къщичка и ще си я вземем. Но това ще се случи друг път, защото тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!